Здравейте, какво ще кажете? Здрасти! Здрасти! Чакай да дойде малевици тогава! Здрасти! По един близък план за филмчето. Това голяма, как ще... Фотошопа как ще... Цън! Те е по един близък план за филмчето. Друго път. Не знам. Това е на около... Вики! Не, за по един близък план за филмчето, защото всички се сме отдалеч. Така. Филмче ли имаме? Разделяме се! Чао! Тъжно ми е. Мъчно. Идей. Скоро пак да се видим. Да караме. Да. Благодаря, че бяхте с мене. Чулака на водене е вече. Почитам розовата. Юнаци за път се спягат. Беше хубаво.